истински. Готов съм. Готов? Какво се случва? Пилота вътре ли? Къде да пускаш? Няма. Чекам. Сега пускам. Добре. Пилота е вътре. Да. Така. Пусни го. Ето. Ето, разбира се. Проверете контролките. Оп, обърнати си реверс. Ти какво каза, че искаш повече ръдър да го караш на нож ли? Да. Дам ли още ръдър? Дай. Мене да мине. Айде, дай. От тебе да мине. Трябва внимателно да бъде. Да. С мен не, това бе федеруване. Нищо. Това е на макс в момента ръдъра. Чудо. Повече няма. Върна, долна. Ляво, дясно, идеално. И управляемо колело. Сега ще видим. Мушки въртелят. Сега ще видим. С колелото не сме го карали. Реални команди. Ти ли си го карал с колесник? Да. Това така ли или наобратно го? Ние как не мога да нахлузим целия кабел тук вътре. Леко. Ето ще да влезем на пилота. Тук натиснах това. Нищо изпука. Тук е духнал, там духнал. Контролирай го първо да им класиш. Малко му е грапал. Грапа му направо да го ускориш. Да, ще ускори как. И как да го отнапи? Ей! Това ще кажеш, аз стабилна работа. Гледай. Духа, топа за духа са. Там, да. Да, понеже му е... Ножка му дойде ветъра. Много с храпава му идва малко. Грапава му. Да не го...